таблица за натрупване на кутии. Тя може да побере голям брой кутии наведнъж. Автоматично сортиране в конвейерната лента на опаковъчната линия. Спестяване на разходи за труд, подобряване на автоматизацията на производствените линии и по този начин подобряване на ефективността на производството. Напълно автоматичната машина за пълнене на сервобутала приема капацитет за пълнене на сервоуправление, точна точност и удобна настройка. Скоростта на запечатване може да достигне до 50 кутии в минута. Висока ефективност на производството. Цялата машина има прозрачен акрилен капак. При отваряне на вратата машината автоматично ще спре, по-безопасна. Колекционерска маса с проста конструкция, лесна за работа и употреба. Машинна линия, приложима за всички видове сосове, напитки с плодове. Това е идеално оборудване за пълнене за хранителни, ежедневни химически, фармацевтични, пестицидни и други индустрии.